Добър ден! Здравейте! Аз се казвам Дорота Лещинска-Данек, аз съм полакиня, живея в Осло, в Норвегия. България беше за мене като втората къща. Аз следвах в художествена академия, консервация и реставрация. Много ми е мечно за вас. Така че с удоволствие ще участвам в международна творческа встреча и фестивал София приглашает изкуство, вери, надежди и любви. Тези човешки ценности за мен са много важни. Много се радвам, че има такъв фестивал. Аз съм художничка, рисувам, аз съм оперна певица. Също така грижа се за моят хор, където съм заместник художествен ръководител. Ние пееме извън всички граници. Това е много важно сега, за да имаме връзки, за да се срещаме, за да чакаме това по-добро бъдещето. Също така искам да ви поканя, за да гледате моите картини и чувате песни, които пееме заедно. И аз самичка. И така ви пожелая всичко най-добро за този фестивал и в бъдещето. Да сме живи и здрави. Да се видим. До виждане. Чао! Pani trzymać uwagę, mamy ogromną.